Извинявай. Ще те... Не дей! Не смей даже да ми прощаваш, ясно? Що за съпруг имаш? Има си толкова прекрасна, красива съпруга, а никога не й отделя време. Вместо това, трябва да й обръща внимание, да говори с нея и разбира се да я изслушва. Не е ли така? А той? Какво прави? Все работа, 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 работа. Непрекъснато работа. Не се смей! Не смей да се смееш! Нещо смешно ли казах? Днес... Какво е станало днес? Права си? Какво стана сутринта? Искаше да говориш с мен? Може ли да кажа на Прем? Извини ме, Прем, трябва да разговарям с съпругата си за 2 минути, но не! Казах и чао и изчезнах. Съгреших. Много съгреших. Роли. Роли. Сидхант знае много добре как да направи Роли щастлива. Утре е кръщенето. Да си лягаме. Но сутринта ни чака работа. Работа. Добре. Някой... Никой няма да дойде. Но часът е... Ти не се тревожи за часа. Когато Роли е в обятията на Сидхант, времето спира. Обичам те. И аз те обичам. Късметлийка съм, че имам приятел в лицето на съпруга си. Но има един проблем. Какъв? Проблемът на Джанви. Бедната е преживяла толкова много страдания. Искам да открия човек, който да я дари с много щастие. Трябва да й намерим съпруг като теб. Някой, който я обича, който я изслушва, който се грижи за нея. Бъди сигурна. Ще намерим такъв съпруг за Джанви. Джанви е преживяла много неща. Много мъки. И то от най-близките си. Ще намерим съпруг, на когото може да има пълно доверие. Както аз имам доверие на теб. Ще намерим съпруг, който я обича силно. Както ти обичаш мен. Съпруг, който я кара да се усмихва. Както ти ме караш. Да. Да. Ще намерим на Джанви такъв съпруг, който да я прави щастлива.